С коледен благотворителен концерт бяха зарадвани домуващите в дома за възрастни хора с физически увреждания или войвода в Кюстендил. Проявата, превърнала се в традиционно събитие, се организира читалище Братство, а за всички домуващи бяха подсигурени лакомства и безалкохолни напитки. Днес беше старта на коледните празници в дома, а те се посрещат с много усмивка, с много надежда и с много топлина. Пей сърце с своя председател на читалище Братство Иван Андонов днес донесоха не само своите топли сърца, но и много лакомства. И хората се чувстват специални и значими, че някой е тук и някой пее за тях. В инициативата участваха певците от музикална компания Пей сърце с ръководител Ани Стойнева, които с изпълненията си създадоха празнична атмосфера и коледно настроение. От своя страна хората с физически увреждания зарадваха гостите си с ръчно изработени коледни картички с пожелания за весели и светли празници. В дома има 6 ателиета по интереси. В момента виждате това ателието за изработване на поздравителни картички. И всеки празник е посрещнат с специално изработена картичка за нашите приятели, нашите спонсори, за хората, с които работим. Ето и за нашите приятели от Пей сърце днес имахме удоволствието да подарим изработени картички от хората, които живеят в дома. От днес до Коледа в дома ще гостуват деца от детските градини и много музикални състави от културните институции на Кюстендил. Така домуващите ще имат възможност да се докоснат и да почувстват по-отблизо магията на празника. Първо сме много добри, усмихнати, добродушни домакини. Другото, което е, че хората, които идват и поздравяват и казват, ние не само, че носим нашия поздрав, но се чувстваме много удовлетворени от това, което правим за другия. И по този начин домът от днес, както стартираме, е една добра сцена за талантите и за добрите хора. 90 души с физически увреждания живеят в дом или войвода. За тях се грижи екип от 55 човека. За нуждите на потребителите са изградени сгради с прилежащ парк и инфраструктура, която основно ремонтирана, санирана и модерно обзаведена съгласно европейските изисквания.